О, шипка! 3 деня младите дружини как прокота бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът, пристъпи ужасни. 12 път късти орди лазят по урвата дива и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури! Рояк след рояк! Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете! Там сараите! Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве. Дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повеч мъртъв да положи. Грабайте телата! Някой си изкряска. Днес Йош Балкан, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва.